Добър ден. Добър ден. Добър ден. Представи си. Казвам се Васко. Ще бъда KJ, т.е. DJ на караокето. Коя книга прочете напоследно? Тайният живот на растенията. Любим инструмент? Шейкери. Преди ги събирах. Имах много шейкери, купувани от най-различни места, но в един момент ги подарих на една група, които после ги обраха и им ги откраднаха. Но открих, че много обичам да ходя по улици и така леко да се шейквам с такъв шейкър. Като ек-шейкър. Да. Ек-шейкър много добре ми действа. Любим вкус сладолед. Солен карамел. Ако трябваше до края на живота си да слушаш само един вид музика, какво ще бъде? Не, това няма да се случи. Ако се случи, значи трябва някой насила да ме сложи на място, където няма никаква друга музика. И тогава аз ще се адаптирам към тая музика. Сами ли сме в Вселената или има живот извън Земята? Не знам. Няма никаква идея. Мислиш ли, че някога ще можем да колонизираме други планети? Да, но колонизира се планета, на която по принцип има други обитатели. Ако говориш за Марс, там доколкото знам, няма никой. Освен марсианците, те са витамини. Те са дъвчащи витамини, но по принцип се смята, че няма никой. Така че това не знам, не би го нарекал колонизация. Със сигурност. Какво за теб е караоке? Караокето е много дълбоко лично изживяване, представено пред други хора. Много дълбоко. Какво може да ни каже парфюмът за един човек? Парфюмът може да ни каже къде човек се чувства най-комфортно. Парфюма ни връща някаква среда, където се чувстваме като у дома си. Било то сапуните на баба ти, било то градинката на дядо ти, било то църквичката до къщата ви, било то въздуха в метрото, няма значение. Всеки си има някаква зона на комфорт и се опитва да се върне към нея, като се слага някакъв аромат, който не е неговия, върху своя. Миризмата на пот, миризмата на гора, на море. Всеки си има такива неща. Ти с какъв парфюм си сега? Ранен дъжд. Сива утрин. Това ли беше последния въпрос?